Къщата зад партийния дом. От Красимира Буцева. Тя живееше в избеляващата керамидено-червена къща, точно в пресечката зад партийния дом, на ъгъла в задънена улица. Имаше голям широк двор, каквито бяха повечето в града. С къдрави дълги лозя, като коси, които се спускаха и увиваха по оградите и таваните му. Петунии, молохи и мушката, хванати за ръце, се подаваха отляво и отдясно. А в центъра се извисяваше и падаше надолу, окичен в бели зранца, мъката на художник. Пленума на Българският народен съюз от 1946 година. Партийният секретар съобщава, че жената е майка, но не и другар и човек и не може да участва в обществения живот. Какво пък остава да има правото да гласува? Какви чудесни новини! Някои плахо пристъпваха, други с лека увереност, макар и трудно да беше в тези времена да си уверена жена. Там зад стените на къщата, прогорена от залеза, в малка стая грижливо бяха прибрани билки, бурканчета, чинийки, малки дървени и метални инструменти и стъкленици. Докато пък в двора в късите часове на деня прескачаха жаби, завъртаха се и правеха често пируети в малкото от само себе си заформило се блато. Тези жаби всъщност бяха истинските герои, разказвачи, свидетели, доносници, съседи и орисници. По радиото в кухнята й зазвуча песен, която от няколко седмици все се въртеше. В нея един мек, специфичен женски глас припяваше през усмивка и през зъби. Нямаше много като нея. Все пак последните 10 години бяха една тиха, понякога с внезапен и бърз пукот чистка. Тя и за това с други работи се занимаваше. Беше опасно, за да не би някой да заподозре. Сутрин ставаше много рано и често отиваше първо до крепостта, както правеха всички хора от града. Това бе един споделен, ама и самотен ритуал, който гражданите неотменно спазваха. След крепостта отиваше на работа. Работеше в една закусвалня, която винаги бе в опашки. Правеше малки захаросани пирошки с мармалад. Над павилиончето се извисяваше голям стенопис в пастелни 4 цвята с весели деца, хванали цветя. Партията усилено води кампания за контрол и надзор на физическото здраве и грижата. Хиляди плакати се произвеждат в страната, за да бъдат разпространявани най-вече в селата и малките градове. Те ще учат хората да внимават, да се пазят и да се доверяват само на тези, които си боравят с нови, а не архаични методи. И не, че крепостта беше близко, ама и се налагаше не само по граждански да ходи натам. Преходът бе предимно лек, имаше общо 4 различни пътя, някои по-популярни от други. Единият минаваше през речната Тепавица, после по въжен мост, който като лодка се поклащаше, когато нечи обувки го настъпваха. Другия бе асфалтиран, широк, за хора и превозни средства, винаги пълен с тълпи. Третият заобикаляше руините на разрушена староприемница, където през 2 години някой изравеше шепа жълтици. И последният бе нейния път. Тя го избираше първо заради тънките пътечки, извиващи се като косъмчета през поляните. Те бяха толкова тънички и криволичещи, че понякога изчезваха в пейзажа, само за да се завърнат по-късно. После го избираше, защото бе пуст, суров и труден. Караше почти всеки да се откаже пред него. Крачейки и понякога катерейки се по скалите, водещи към крепостта, тя бе наследила карта и система. Прибираше пръст и камъни от определени места в джобовете си. Милваше боровете, когато минаваше покрай тях. В последната година всички бяха заловени. С тънък молив, много кръщчета бяха попълнени. От тези, лесно изтриващите се, с опакото на ръката. Добре, че изчезваха. Изтриваха ги, за да може всичко да върви към все по-голям прогрес. Паралелно отворили бяха вратите си стотици фабрики, заводи, комбинати и централи. Да не забравяме, прогресът е единствения начин, по който можем да стигнем изобилието, необходимо за създаването на партийния обществен строй. Този път
като всеки друг се върна с празни ръце. Крачеше вече по току-що асфалтирания път, който всеки вторник асфалтираха. Мина под поредната табела, вградена в самата улица, на която гласеше: защото режимът е неизбежен. Днес не беше на работа, беше неделя, единственият почивен ден в седмицата. Въздъхна тихо, успокоена, че имаше време. Всичко се случваше по часовник. Бе прекарала известно време, изучавайки хората, за да може да ги имитира по-добре. Премина през дървените външни врати с широки прашни прозорци и вече бе вътре в дома си. Там можеше частично да е себе си. В къщата имаше студено бетонно стълбище с широки стъпала, без парапет, завиващо се, но не в пълен геометричен синхрон. Там се криеше и една стаичка с 3 прозореца, опрени в пода и през които едва влизаше светлина. В средата една маса, а тя обсипана в билки, изсъхнали, изсушени и архивирани. Наоколо буркани с растения, корени, стъбла, плуващи или наблъскани догоре им. В жълти пликове, грижливо прибрани, бяха хиляди семенца. В метална купа, пълна с люлекова течност, тя спусна много бавно и взискателно ръцете си, а в тях държеше изсушена смрика. Шептеше тихо нещо. Малките листенца започваха леко да помръдват и да потрепват. Шептенето продължаваше. След няколко минути растението се беше отворило, придобиваше следи от цветовете си. Тя се съсредоточи. Знаеше, че лесно може да го изпусне, тъй като то вече с все сила се опитваше да пробие заключените й шепи. Поклащаше се тялото й без тя да иска, а една жена с дълги сребърни коси тихо подвикваше името й. Тази жена бе всичко. Полите й се допираха в земята, устните й бяха хем тънки, хем плътни. Имаше една трудна усмивка, но сигурна. Лицето й бе изпълнено с лунички и очите й сякаш винаги гледаха в далечината. Това бе баба й. Слънцето бе изгряло в последния час и пролетта се разпростираше през Балкана. Заедно вървяха, следвайки невидимите карти, които само можеха да бъдат наследени, но никога нарисувани. Пътят бе този, нейният, техният, към крепостта. Днес имаха задачата да съберат колкото повече смрика могат. Взискателно и внимателно събираха плодовете и игличките, разделяха ги в различните плътнени чанти, които носеха със себе си и понякога се оглеждаха. Спряха се на един завой по пътечката до една пейка и там, на шарената сянка, баба й хвана ръцете й меко и започна да шепти. Шепота бе тих, някак си познат, но на някакъв друг език или прекалено тих, за да бъде чут. Този шепот продължи известно време, докато и двете държаха клепачите си плътно затворени. Тя също започна да го повтаря в същия ритъм, със същата дължина и височина. Измежду пръстите й се подадоха шишарките, плодовете изтръгнати от клопката й. Тя отвори очи, отне и секунда да фокусира. Постави смриката на един вестник в страни, където вече имаше няколко други билки. Тя се бе съживила, бе оголемена, свежа, сякаш току-що откъсната от дървото. Въздъхна тихо и леко се усмихна за баба си и за това, че една от съставките вече я имаше. Тази седмица отвори още един комбинат в областта, за който се приготвяха десетки банери, фойерверки и празненства. От комините му запушиха поредните дебели, яростни и сиви димове. В последните години децата събираха печати в книжките си за 100-те регионални комбината. И бяха много развълнувани. Тези димове и домовете им се виждаха по-често от всичко друго в града. Веднага след отварянето му дойде и дъждът, а с него все по-големи дупки в чадърите и чорапогашниците. Смриката, заедно с другите растения и цветове, бяха започнали да изчезват с времето.
С отварянето на всяка фабрика, цех, комбинат, нещо някъде в Балкана се затваряше. И тъй като всички работеха само към прогреса, оголемяването и ускоряването му, то неусетно Балкана се изтискваше, губеше цветовете си, сивееше и ставаше на пепел. Ама тъй като това бе бавно, очите се адаптираха, не забелязваха. На главната улица в града днес закачиха нов плакат. Колектив от 5 художника бяха прекарали последния месец, изработвайки го прецизно с тънките си четки и бои. На него в черно-бели и сиви цветове, в профил жена и мъж, бяха обърнали глави към тънък парапет, който заграждаше думите: абортът ви лишава от щастието. На шкафа в малката й стая имаше 6 буркана. В тях малко под половината бе пълно с прахообразна пръст, смелена много наситно, в различни нюанси от жълто до тъмно кафяво. Една сутрин, точно преди да се изчисти небето от нощта, някой чукаше силно на входната врата. Тя се разбуди леко. Чукането спря след няколко минути. Тя притвори очи и пак изчезна в съня си. Не знаеше, че оная вечер видя баба си за последно. В металната купа слагаше, измерваше деликатно и прошепваше разни неща от време на време, ама в едно много точно време. И успяваше да докара цвета на летните залези и там в него да се връща при нея. От няколко години все се мъчеше да продължи нейната работа и най-накрая бе разбрала как. Тя не спираше да ходи към крепостта. По този път същия. И всеки път тръгваше с надежда, но не откриваше дори следи от тези билки, които те събираха заедно. Считайки за необходимо установяването на ред в интерес на развитието на обществото и утвърждаването на идеалите, партията прие следният закон. Точка 1. Жените в страната имат задължение да се ангажират с трудова дейност в области, определени само от партията. Точка 2. Всяка жена трябва да подчини избора на професия или заетост на решенията, взети само от партийните органи. Точка 3. Училищното и професионалното образование на жените ще бъде насочено към професии и дейности, които са от полза за партийните нужди. Точка 4. Всяка дейност, която може да се счита за нанасяне на вреда на общественост или за дезорганизиране на моралните стандарти, ще бъде строго забранена за жените. Точка 5. Жените нямат право да взимат решения за своето тяло и здраве, включително право да извършват аборти или да се ангажират с дейности, които могат да имат отрицателен ефект върху репродуктивното им здраве. Баба й знаеше много добре какво предстоеше, затова и всяка сутрин я забираше. Забираше Ружа с нея към Балкана. Не просто нямаше време, ами то вече беше изтекло. Искаше да архивира всичките растения преди да бъдат заличени, като нея самата. Ружа усещаше също, че нещо се случваше. Че имаше трепет и бързина, но все още не знаеше защо. Баба и затова й предаваше познанията. Понякога с думи, друг път можеше само с допир. След няколко дни, в мрака на една вечер, Ружа пак бе в малката си стаичка. И пак потопи ръце в лилавата смес. Този път притискаше между дланите си Зокум. Прошепваше му тихо, за да го съживи. Затвори очи, за да се приземи там, където бе откъснат. Бе сутринта, преди баба й да изчезне. Тук страхът бе подчертан, много по-телесен от предния път. Баба й не носеше усмивката със себе си, а небесата се бяха напукали на сиво. Крачеха бързо и дълбоко в гората. Дърветата бяха замръзнали и те, сякаш от страх, клоните им не помръдваха от вятъра. Нещо се задаваше. Зокум имаше само на едно място, тъй като той едва преживяваше по нашите земи. Бе един храст, скрит в една полянка, която все бе облята в слънце, който и сезон да беше. Стигнаха там, спряха се за секунда отново, винаги трябваше да прокарват техните ритуали преди и след набирането, за да заключат растението. Баба й усещаше бъдещето, свързваше се с клоните му и реши да сподели.
Ружа, те ще идват при къщата и ти ще им помагаш. Ще си спомниш всичко, което още не съм ти показала. Ружа кимна с глава без много да разбираше, защото баба й често казваше такива неща, но никога не обясняваше кои и с какво. Заключиха закумът, прибраха го в торбите си. Той бе съвсем малко. Само в началото, когато партията започваше дейностите си, за кратко абортите бяха разрешени. Естествено, това включваше куп прегледи, документи, печати, убеждавания, връзки и познати. И нарочно те се правеха без опойка, за да бъде наказана жената. Да знае, че тя е сгрешила. Партията смяташе, че с преживяване най-добре се учи. Въпреки че беше опасно, тя все пак успяваше да помага на някой от тях. Ружа знаеше, че я следят, че я наблюдават. Тя не се вписваше в норматива. Живееше сама и бе от набелязаните семейства. Затова и трябваше много да внимава. При нея идваха жени, които не искаха да забременяват, или други, които се нуждаеха от аборт, което бе абсолютно забранено от партията. Все пак, с множеството закони, внесени в последните години, се целеше не само пълно наблюдение върху здравето и телата, но и систематизирано възпроизвеждане, за да се достигнат целите за прогрес на партията. Тя се бе научила да прави отвара, с която да им помага. В нея слагаше смрика, зокум и живовлек. После бе си спомнила предаден през телата им друг елексир, с който да помага на жените да имат някакъв контрол и права върху тях самите. Тук смесваше ружа, пелин, лотарка и садина. А най-вече, тъй като рискът бе най-малък, при нея идваха, за да разберат дали вече се е случило. И ето там пък се появяваха жабите. Те прошепваха дали се е случило, когато течностите на жените попадаха в допир с телата им. Растенията бяха свършили и познанията се носеха само през връзките, но те също бяха изчезнали. С баба си заедно бяха архивирали от всяко растение, що растеше по Балкана. Тя разбра съвсем накрая защо. От прогреса на партията природата бе бавно и насилствено затрита. Хем защото тя не носеше важност за тях, хем и като част от кампанията им за физично здраве и контрола му. Жените, знахарките, бяха погнати, гонени, хванати и изтрити. Всичко бе централизирано. Здравето, телата и правата. Отварата елексир бе почти готова. Тя чакаше да изстине. Този път приготвяше за себе си. Партията бе започнала нов процес. Всяка жена трябваше да се включи в прогреса и в оголемяването му. И ако не се появеше в зададения час и място, то те идваха в дома й. Затвори очи, докосна листенцата от върбинка, погали ги и лицето й на баба й присветна пред очите й. Тя пое дълбоко въздух, реши да пусне радиото преди да отпие. Там вървеше позната мелодия, тихо и с малко бръждене. Заслуша се. Спомни си как заедно с баба си пееха широко и без страх преди в двор. Пое малката стъклена чаша в ръката си. Песента по радиото прекъсна рязко. Появи се металически глас, който съобщи: Ружа Иванова, Ружа Цветанова, Ружа Костакиева, Ружа Петкова, Ружа Радославова, Ружа Василева, Ружа Стаменова, Ружа Стоянова, Ружа Червенова и Ружа Атанасова. Тя спря. Загледа се в далечината. Добави още в чашата. Повече. И отпи наведнъж. Споменатите лица днес ще бъдат изтрити и до 16 часа и 30 минути може да се подаде иск за притежание.